Здравейте отново! И понеже всички са подлудели за тези диети, отслабване и така нататък, както виждате, аз съм си аз. И винаги съм била такава. Защо ли? Знаете ли коя е най-добрата диета? Най-добрата диета е винаги да научаваме всеки ден по нещо ново. Най-много енергия изразходва мозъка ни. Най-много калории се горят с него. А също така да не бъдем чревоугодници и да ядеме неща, които да ни засищат организма. В смисъл, вещества, храни, които само да ни носят тежест, обременяване, мазнини. Затова ви препоръчвам да се храните разумно. И другото, което е, грижете се за душевното ви състояние. Бъдете винаги добронамерени, винаги усмихнати, позитивни. Никога не пожелавайте лошо на другите, дори и в мислите си. Защото нашия живот е такъв, какъвто е в мислите ни. Трябва да сме добри, да сме сърдечни, да помагаме на хората, никога да ни злословиме, никога да ни завиждаме. И да, хората са различни, но всички се раждаме еднакви, така че от нас зависи какъв ще е живота ни, тялото ни, духа ни и всичко около нас. Радвайте се на живота и се обичайте. Първият човек, който се нуждае от любовта ви, сте самия вие. Човекът от огледалото, който никога няма да ви пожелае нещо лошо, няма да ви обърне гръб и винаги ще ви обича. Погрижете се за него. Да, аз съм само на 60 години. Да, на опашки съм. Да, косата ми е за боядисване, но дълго време, може би 4 години, не бях си я боядисвала. Но аз не се притеснявам да застана пред вас такава, каквато съм. Аз съм си аз. Някои ще ме харесват, други не. Някои ми правят комплименти. Ти не може да си на 60 години. Ами на толкова съм. За мен годините винаги са били само числа. Прости числа. Живота ни не зависи от числата в годините ни, разберете го. А в това как самия ти се чувстваш. Как ти се възприемаш. Дали се грижаш за себе си. Дали си добър човек. Дали си знаеш смисъл да всеки ден да учиш нещо ново, нещо различно, нещо. Виждате, че света постоянно се променя. Променяйте се. Дори Дарвин още е казал. Какво е казал Дарвин? Казал е: не оцеляват тези, които са най-знаещи, най-можещи, а тези, които се приспособяват. Бъдете от тая категория и вие. Приспособявайте се. И ще изглеждате млади. И ми казват: ти не може да си на толкова години. Не ти даваме толкова години. Ами не искам да ми давате. Аз имам достатъчно. Нямам желание да имам още и от вас. Живота е за да се живее. За да сме хора, които искат да помагат на другите. Но как човек може да помогне на другите, ако той не е способен да помогне първо на себе си? Помогнете на себе си, за да можете да помогнете на своите близки и на всички останали хора. Бъдете добри, бъдете позитивни и запомнете, най-добрата диета е именно тази. Да бъдем добри, да се грижиме
за другите. И тогава Вселената ни помага, защото високата вибрация, която привличаме в живота си, е именно тази, която ни движи напред. А тези, които мислят лошо на другите, завиждат, крадат дори мислите ти крадат понякога, загнездва се в мозъка ти от една-две думи и ти мислиш цял ден, цяла нощ, защо този човек ми каза това или онова? Защото е лош човек. Защото иска ти да си нещастен. Защото иска да си човек, който не е успешен. Защото иска и хиляди такива лоши мисли започват. И както казваха на времето, главата ми е пълна с бръмбари. Обаче са висшисти. Така че се погрежете и вашите бръмбари в главата от именно такива негативни хора да са висшисти, т.е. да ги игнорирате и да мислите дори за тези, които ви мислят лошото. Мислете и за тях с добро. Пожелавайте им здраве, радост и щастие, а той живота сам ще си покаже кой, какво и как е заслужил. Бъдете усмихнати, щастливи, здрави и запомнете, най-много калории се горят не от фитнес, не от упражнения, не от храна и диети. Аз никога не съм спазвала диета, а именно от учене, четене. А също така мога да ви препоръчам Алоe Vera, компанията, към която съм сътрудник. Алоето помага много за нашия организъм. Още от дълбока древност майите са използвали алоето. За повече информация относно алоето или там каквото ви хрумне във връзка с това, което чухте, оставете под поста коментар, обадете ми се, пишете и се свържете с мен. Ще се радвам да се запознаем. Чао! До скоро!